Тази медитация е за момента преди да си легнете, така че можете да намерите удобно за вас място, да си легнете, да изгасите светлините. Денят ви е завършил, каквото се е случило, каквото сте направили. Сега е времето да оставите тялото да се върне към себе си, да усетите тежестта, как започва да се успокоява малко по малко, по-дълбоко с всеки вдъх. Ще дишаме дълбоко и издишай. И започваме да анализираме цялото ни тяло. Започни от върха на главата. Надолу към гърлото. Гърдите. Усещаме ли напрежение в сърцето? Продължаваме надолу към корема. Краката и ръцете ни. Поеми си дълбоко въздух и с издишването пусни всичко, което се е случило днес. Всяка дума, която си казал, която си чул, всяко решение, задача, притеснение, просто ги издишай. Те не са ти нужни тази вечер. Вдишай и усети как с издишването тялото ти се отпуска още и още. Много често, точно преди да заспим, се губим в мислите си, в това какво е станало, какво липсва, от какво се страхувам, че никога няма да дойде. Но когато заспим с целен ни списък от недостиг, закъснение и защо не е на мен, тялото спи с него и се събужда с него. Изпълнява целият цикъл. А с тази медитация ти прекъсваш цикъла. Защото изобилието не идва към хора, които го чакат с тревога, а към тези, които вече го усещат вътрешно. Затова постави ръката си върху сърцето и усети топлината. Започни да вдишваш в това място. И насочи вниманието си към сърцето си. И със всяко вдишване усети как пространството около сърцето се разширява енергийно. Сякаш надуваш балон. Става все по-голямо и по-голямо. Защото изобилието има нужда от пространство. И отново вдишваме. И сега ще поканим и благодарността.
За какво си благодарен днес? Дори най-малкото нещо. Нещо, което е проработило. Нещо, което имаш. Нещо, което се е случило точно на време. Можеш да благодариш, че си жив. Нещо, което наистина те кара да се чувстваш благодарен. И усети тази благодарност в цялото си тяло. Усети как тялото ти се отваря, разширява се, усещаш лека светлина в гърдите си. Тази топлина и светлина, това е твоя вътрешен магнит. А това, което излъчваме, когато заспиваме, е програмата ни за следващия ден. Затова нека те поведа към усещането, което искаме. Представи си животът, в който изобилието вече е тук. Как се чувства тялото ти в този живот? Как си облечен? Каква е енергията ти? Усети лекота в раменете си. Как дишаш по различен начин, по-свободен и по-дълбок. Усети как си събуждаш сутринта без тежестта на това, че няма. Как изглежда денят ти, когато парите не са проблем? Как говориш? Как се движиш? Как вземаш решения? Нека тялото ти да запомни това усещане. Защото тялото ти не разпознава разликата между това, което си представяш и това, което усещаш достатъчно дълбоко. И когато тялото ти се е научило да живее в изобилие, то ще започне да взема решение от това място. Да забелязва възможности, които преди е пропускало, да привлича хора, ситуации и моменти, които резонират с това, което вече е отвътре. Затова остани с това усещане още няколко секунди. Вдишай го в тялото си и усети. И от това място на пълнота е време да зададеш намерението си. Какво искаш да създадеш? Вече го знаеш, усещаш го. А сега го изрази. Каквото и да е намерението, което поставяш, заседи го дълбоко в себе си. Между тишината, между пространството, между мислите ти, в тялото ти, което вече знае. И сега го остави.
Пусни контрола върху това как ще се случи. Пусни контрола върху това кога ще се случи. И нуждата да го видиш веднага. Предай го на нещо по-голямо от теб. Остави го на Вселената, която движи всичко около нас. Която ни е подредила клетка по клетка в тялото ни. Която е организирала всяко едно съвпадение в живота. Когато знае пътя, дори когато ти не го виждаш. Тя го е чула. Засади го като семе в тъмната земя и остави да работи, докато ти спиш. Твоята задача е свършена. Единственото нещо, което трябва да направиш, е да получиш. И сега остави на тялото ти да стане още по-тежко. Остави на мислите ти да станат по-бавни. Ти си в безопасност. А изобилието те очаква от другата страна на тази нощ. Не трябва да правиш нищо повече. Единствено трябва да се довериш. Тялото ти знае как да спи. Умът ти знае как да пусне всички мисли, които идват към теб. А ти знаеш как да получаваш. Позволи на тази нощ да работи вместо теб. Поеми си въздух отново през носа. И със всяко издишване навлез по-дълбоко и по-дълбоко в своята тишина. И отново вдишваме през носа. И изтишваме. Последен път вдишваме дълбоко и изтишваме, оставяйки тялото ни да ни отведе към нашия сън.